Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. С настоящото видео ще ви покажа как правя хидроизолация, което е пореден етап от ремонта на банята, който правя в къщата на село. Настанете се удобно, абонирайте се за канала, пожелавам ви приятно гледане. Започваме! След като съм грундирал обилно стените с дълбоко проникващ грунт и съм изчакал казаното време за напълно изсъхване, преминавам към хидроизолацията. Това е етап често подценяван и пропускан масово при ремонт на баня. Вярно е, че не е евтин, но въпреки това аз няма да го пропусна. Ще използвам готова за работа еднокомпонентна хидроизолация Terazit GT11. В състава си има кварцов пясък и осигурява еластично, водонепроницаемо, безшевно покритие с отлична адхезия към различни видове строителни основи като бетон, циментова замазка, мазилка, мозайка и други. Започвам с полагане на хидроизолационните ленти, като първо се полагат в долните хоризонтални ъгли между пода и стените, за да може вертикалните да ги застъпят по водостока и така на практика е невъзможно проникването на вода към стената, ако фугата пропусне. А в края на видеото ще ви покажа лесен и бърз начин как да си направите маншети за зоните около изворите за душа, ако нямате такива или не ви се дават пари за готови. За нанасяне на материала ползвам четка тип бананарка, по-малка четка и гумена шпатула, с която изкарвам излишния материал. Може да се нанаси и с валяк. В ъглите правя разрез в долната част на лентата до средата и така прегъвайки на 90 градуса се получава хубав преход без набръчкване на лентата или да остават открити зони. Като цяло при полагането на хидроизолация няма нищо сложно. По-пипкава е работата при полагането на самата лента. Изисква обилно обмазване на ъглите и на лентата. И тъй като моята лента я купих на линеен метър, а не готова ролка, ще видите по-напред във видеото, когато лентата не е навита на ролка, а е намачкана в кутия, как се деформира и при залепването създава проблеми. В моя случай ще работя на два слоя по около 1 мм всеки. Веднага след полагане на лентите ще премина и към полагане на първия слой, на стените. Като между първия и втория слой се изчаква пълно изсъхване на хидроизолацията около 12 часа. Също така се нанася на кръст първия слой вертикално, а втория хоризонтално или обратното. При необходимост от трети слой е препоръчително да се използва полиестерен воал. Искам да уточня, че хидроизолацията на пода ще я направя ден преди монтажа на подовото отопление и 2 дни преди лепене на подовите плочки, което ще видите в отделно видео. Точно заради това не съм го заснел в това видео, но там няма нищо по-различно, след като вече лентите са залепени и стените са хидроизолирани. Тук виждате канала, където ще минава сензора за подовото отопление и в пода и в стената. В крайна сметка реших да отрежа лентата до тук. Така или иначе първоначално бях решил в тази зона изобщо да няма хидроизолационна лента, тъй като е далече от душ зоната, но в последствие видях, че ми остава малко лента, както и доволно количество хидроизолация. След като долните ъгли са готови, преминавам към полагане на лентите и полувертикалните ъгли.
Решил съм да са до 2 метра височина, а не до самия таван. Няма нищо по-различно при полагането им. Обилно материал по стената и по лентата, фиксирам, изкарвам излишния материал, което между другото е много важно, защото ако остане повече материал под лентата, после може да ви надига в тази зона при лепенето на плочките. Така че всичко излишно се вади с гумената шпатула. Казвам гумената шпатула, защото аз предпочитам нея вместо метална такава. С металната се създава риск от това да пробиеме лентата при момент на вадене на материала. И така вадиме материала с гумената шпатула и след това с четката отгоре разнасяме. Общо взето, взаимно повтарящи се стъпки до момента, в който трябва да започне нанасянето на хидроизолацията по стените. Тук вече виждате залепените ленти, както и тези проблемни зони, за които говорих в началото на видеото, защото ролката, която аз купих, всъщност то не беше ролка, беше на линеен метър закупена лентата и продавача я намачка и я сложи в една кутия и тя се е деформирала в последствие и ето това са резултата от деформацията. Каквото и да правих, каквото и да се опитвах, не можа да се изпъне в тия зони. Мисля, че няма да е проблем. Ето и ъгъла, който първоначално бях решил, че ще остава без хидроизолационни ленти, но в етап на работа видях, че ми остават парчета, които предпочетох да ги сложа вместо да ги изхвърлям. Това е момента, в който започвам работа по стените. Първия слой решавам, че ще нанеса вертикално. Разнасям добре материала, като не позволявам неравномерни наслагвания. След като първия слой е нанесен и е изсъхнал за поне 12 часа, преминавам към нанасяне на втория слой в хоризонтална посока.
Понеже видимо ми оставаше доста материал, реших да обмажа стените на 20-30 см над хидроизолационните ленти. Ето и маншетите в зоната на изворите за душ смесителя, които си направих сам. Трябва да се сложат още при първия слой на хидроизолацията, но аз забравих и затова ги слагам сега. Останете до края на видеото, за да ви покажа как бързо и лесно може да си направите такива. И така, поредният етап от ремонта на банята е завършен. Предстои лепене на плочки, подово отопление, лепене на подови плочки, като всичко това ще може да видите в отделни етапи. Благодаря ви за вниманието, абонирайте се за канала и останете до края, за да видите как да си направите маншети за зоната на душ смесителя. Бъдете здрави и до нови срещи! Здравейте! Ето и обещаното от мен видео да ви покажа как може да се направи маншет или маншон. Някои го казват маншет, други маншон. Според мен маншет е по-правилно. Без да си купувате. Има и готови, които се продават. Аз от стандартната лента използвам едно парче, което си изрязвам, и около изворите за душа, като си има предвид, че там е около 4 см диаметъра, прегъвате си го веднъж ето така, още веднъж ето така, и тук дали ще си маркирате или на око. Идеята е да е една идея под 2 см радиус на окръжността, която реално ще опишеме сега, като изрежа с ножицата. Казвам по-малко от 2 см, за да може после, когато го поставяте върху изворите за душа, там да влезе плътно. Правим това нещо. Штрак. И имаме готов. Тук в тази зона се разтяга, вкарва се, обмазва се с хидроизолация на стената, на маншета, вкарва се, отгоре се замазва и сме готови. Благодаря ви за вниманието.